Господин Здравков, минаха няколко дни от матча с Уелс. Какво е физическото състояние на футболистите преди утрешното гостуване? Надявам се да са се възстановили максимално добре. И двете тренировки бяха с насоченост към възстановяване. Предполагам, че няма да имаме проблеми от тази гледна точка като умора. Какво знаете за този противник? Предполагам, че доста мачове сте наблюдавал, за да имате представа. Един боеспособен отбор, коренно различно лице показва, когато играе като домакин. Разполага с футболисти, които са, така бих казал, средно ниво. Има двама-трима футболисти, които определено се отличават. Както казах и преди, имат доста натурализирани състезатели от други държави. Ако не подходиме максимално концентрирано и мобилизирано, е съвсем нормално този отбор да създаде проблем, както е създаде такива и на Румъния и на Дания. Изгледахте ли конкретно матча с Дания? Какво ви направи впечатление в играта? Матча с Дания единствено получих само статистиката. Днеска по обяд, като пристигнем в Мюнхен, вече трябва да имаме и запис от матча, така че до вечера това ще бъде нашата работа, да изгледаме и този матч. Но за сметка на това сме наблюдавали другите матчове, така че имаме конкретна представа за отбора. Вчера господин Петев каза, че иска да наложи още един чужденец в мъжкия национален отбор. Вие как гледате на това? Това е негово мнение, негово решение и аз не виждам смисъл да го коментирам. Виждате, че в цяла Европа има не един и двама натурализирани състезатели в мъжките национални отбори, така че явно в футбола това е вече съвсем нормално.